Не подценявай тези реакции. Колкото по-рано реагираш, толкова по-лесно се решава проблемът. Преди да открием проблема на скалпа, какви усещания имаше? Силно опъване на скалпа, когато косата ми е вързана и голямо облегчение, като пусна, като развържа ластика. Така. Сърбежи, на които не обръщах никакво внимание. И чак когато видях някакъв пърхот, попитах, ама Стефи, погледни, защо така? А сега как се чувстваш, след като се погрижихме за скалпа? Сега няма нито едно от тези оплаквания. Всичко изчезна. И зачервяването, и пърхота, и опъването. Сега имам спокоен скалп и доста по-жива коса.